В цялата мултивселена има герой, всеки от който преследва своята благородна цел. Но какво се случва, когато пътищата им се съберат на един съдбоносен кораб? Къде съм? Кой ни доведе тук? На кораб. Сляп ли си, Нобухаро? Не знам кой ни доведе, но ще призова грамотевици, които да разцепят този кораб. Спокойно, Оя. Нека първо разберем защо сме тук. Нямам време за разговори, Айслинг. Трябва да спася брат си. Добре дошли, славни герои. Корабът не може да бъде унищожен. Вие ще останете на борда му, докато не разрешите конфликтите си и не се научите да плавате заедно. Едва след това може да се върнете във вашите светове. Имаме нужда от дисциплина и ред, иначе няма да се измъкнем. Дисциплина? С твоята дисциплина, Нобухаро, няма да постигнем нищо. Трябва ни свобода, за да се предизвикат ветровете, от които се нуждаем. И двамата сте прави, но никой не слуша другия. Трябва ни спокойствие и разбирателство, за да работим заедно. Дисциплина, свобода, спокойствие и разбирателство. Всичко това е безмислено. Спрете веднага! Хармонията е ключът към управлението на този кораб. Без нея ще се носите по течението завинаги. Може би съм грешал. Моите принципи не са единственият начин. И може би силата е в разбирането, а не само бурите. Силите ни се допълват. Представете си какво бихме могли да постигнем заедно. Ако трябва да работим заедно, за да напуснем този прокълнат кораб, така да бъде. Вие научихте урока за единството в многообразието. Свободни сте да се върнете в своите светове, по-мъдри от преди. Дано пътищата ни отново се пресекат, Оя. Защото сме по-силни заедно, Нобухаро. И да запазим хармонията в отношенията си. До тогава. И така, пътуването приключва, но уроците остават, защото в необятното море на съществуването единството е компасът, който води всички ни.